Най-големите страхливи с Алекс няма да падне. И с Антонио. Ма не Марко Антонио от Италия. Няма за чека се намирам. Отговор е лудница, ако мислите, че нарочно съм. Аз няма падна толкова ниско. Имам банк. И много банки. Дали ще продам нещо ли? Скъпичко. Знаете как. И аз съм се застраховал с проекти лично патентовани да, да се разляза с нещо, което не съм толкова салчен. Но ще ви кажа защо съм толкова бърз. Ами, не е лесно да управляваш 17 милиарда в чужбина. Той имаше и друга сметка, но тя е нещо, което трябва да се споделя. Договори, предоговаряне и продължението. Но съм чул нещо в Унгария, ако са правена луд, ще го убия. Не съм луд, бе. Нормален съм. Това е съвсем сериозно. Та продължението е, що за трети път го чувам, но не съм само аз българ, на който го оплеквате, че съм бил луд. Моля ви се. Благодаря за вниманието. Но за чистотата ли? В Италия, в Рим имаше бъбърчета или нещо такова, черен дроб. Не ги показах преди малко, беше малко грозна картинка, но сега пък ще покажа как е в серника чистотата спрямо машината, която трябва да чисти по принцип. Така е в Италия и в Париж. Това е което да ви кажа, и в Англия съм го видял, в Лондон някъде. Но ще ви кажа, не се ядосвайте. Това се е проблем на общините, няма смисъл. Това е. Оставка.